Блокиран съм в Western Union. Блокиран съм в Western, защото съм получил прекалено много пари. Сега отивам в MoneyGram. Почвам да искам да го блокирате там и това е. Имам приятел, има едно такси, направо да отиде личната му карта, той изгостира пияние в колата. Отивам. Ей, сега ще дойде. Чакай, да, но съм глупав на таксито, ма. Слушай, ма, ей, проститутко, давай на таксито, разбираш ли? Ами го, той е долог. Да, чакай. Край, таксито избяга. Ей, това е всеки път едно и също. Таксито избяга, той избяга. Таксито избяга, бягай от мен, куче, пари няма да вземеш, защото си шматка и бягаш с насърш. Таксито го пише бегал. Само че кой остана в таксито, то с нещо не ме изпари. Таксито ми избяга, брат. Бърде, може на твоите имена ги получа, молец. Дам процент. А? Аз не пея в хора, знаеш? Така е, разбирам. Окей. Ари аз всеки се знае. Сега ще дойде на ден, ще го получам. Ох, то вече нищо не ма гони времето. Само заведе телефона. Закона хубаво до MoneyGram.